Ето ни отново тук, да. В играта сме направо, директно влязахме в играта. Супер! Сега, може би вече има зрител, който се е включил към нас по време на рекламите. Чуваме кой е там. Днес съм с малко забавни реакции, не знам защо. Добре, Радия човек, оркестър, затова сега откриваме телефонната линия. Очакваме следващия зрител. И така. Знаете, че непрекъсно говорим за играта X-Inc. Искрено се моля и се надявам издателите да успеят да я пуснат до края на годината, както бяха обещали, което не означава, че би трябвало в следващите една-две седмици играта да се появи. Всеки момент чакаме имейл от издателите, с които държим връзка. Те от доста време са ни обещали, че ще ни изпратят едно от първите копия, за да играем тук в Next TV, което е страхотна новина. Играта се очертава да бъде един от хитовете на следващата година. Може би сега вече има някой. Там. Ако не, ще трябва да мислим някоя друга игра, приятели. Така че, може би отново ще пуснем анкета на Facebook страничката. Сега. Как решаваме тук загадката с трупа в къщата и не е ли време вече да се върнем към мината? Очакваме да разберем от следващия зрител. Здравей! Hello! Изчакваме! Чекай малко, каза Радоре! Чекай малко! Тази награда пък ще бъде раздадена, ще бъде разиграна между всички зрители, които са обажали в нощния квест. Миналия път май теглихме от една шапка ни листчета, но проработиха. Да, здрасти! Здрасти! Здравей! Кой се обажа? Хари се обажда. Тук сме събрали малко компаника и се забавляваме. Много яко предаване. Благодаря ти много. Посрещате вече Никол ден. Рано ли е за риба? Отдавна сме го посрещали. Напълнихте ли шарана? Да, тук един пушен шаран заформихме. Добре, всеки има въпрос на вкус и аз обичам пушен шаран, между другото. Добре, опушен. Тениската, между другото, ти е много хубава и ние това обследихме. Спенс ТВ, да, супер, много яко и голям фен. Това е най-великия. Разбира се. Я да видим сега този пушен шаран какво ще направи. Дали няма скочи в реката? Сега ще видим. Чай, че много лъкъл ми дава тук до мен. Предният зрител малко така ми разпали емоциите. Защо, бе? Добре, иначе тръгваме към реката да търсим моските. Шарана май е много пушен, ми се струва при вас. Добре. Да се върнем към къщата, да видим до трупа какво ще стане, добре, какво ще види видението. Добре, това пропусна предния зрител, след като стави ножицата, вече тогава трябваше да видиме. Продължаваме, нали, напред към къщата. Може би трябва по-бавничко да ходиш. Да, имам забавяне в връзката и това. Колко голямо забавяне? Сега къде сте по стълбите? В момента съм на стълбите. Добре, окей. Добре, качваме се. В стаята вече сме. Супер, имаме пълно разкритие. Я да видим сега какво става. Значи сега е при мен вече разкритието. Така. Значи малко лага е доста голям. Значи сега имаме пълно разкритие при мен. Да следиме освен светлината. Опа! Този път няма да се оплаши. Така. Ето тук е станало убийството. Да проследим светлината, значи да видим. Окей. Да видим където свети. Да видим, значи хората сега отстрани да видим. Да идем при светлината, да. Сега съм начин при нея. Да. И малко още така се забавя. Няма проблем. Да наредим историята освен... продължаваме пред вратата. Още не можем да наредим, защото явно тя историята продължава някъде надолу по стълбите. Искаш ли да слезе? Да, виждам там още е някакъв образ, продължавам към него по стълбите. Надолу по стълбите. Вече сме долу, оглеждаме се, няма нищо тука.
направо да излезнем отвън къщата. През терасата се вижда някаква светлина. Да. Отвън. Тук се открива още, разкрива се още един епизод. Ами да, при мен чакам се разкрива още. Някой седи повален на земята. Повален. Ние може нещо да го докоснем. Не, трябва да намерим още части от епизода. Ами отзад има светлина друга, да идем към нея. Зад човека с брадвата има светлина. Да, тръгнахме вече натам. Да. Добре. Явно обаче има още някъде скрита светлинка, защото не ни дава възможност все още да подреждаме епизодите. Това означава, че има някъде още нещо. Ами да се завъртим, да се огледаме къде има друга. Може би тук назад дърветата. Зад дърветата? Да. Веднага отиваме. Не се вижда обаче никаква светлинка зад дърветата. Е, сега ще заобиколим. Ага, иначе не е тук. Да, надолу. А, не. Входа в дясно. А, добре, ето я. Значи шарана не е толкова пушен. След като... така. Така, готови сме за хронология. Това означава, че вече можем да... Ами само една секунда, че и при мен... Няма проблем. Да. Това означава вече, че можем да започнем да редим епизодите. Ами... Значи да за хронологията сега да се видим. Ами само да помислим малко... Това ще бъде едно, да. Добре. Окей. Да видим сега към другите части. Кое ще бъде номер 2? Връщаме се при... Ще може ли да обиколим пак сцените да видим? Да, разбира се. Към... къщата, да. Да, това ще е 2, значи. Добре, това ли ще е 2? Да, 2. Връщам се, вие имате забавене, но аз се връщам към... Така, в 2 е втората. Така, третата коя е? Следващата ли? Или вътре в къщата? Ами... само че забравя ето. Значи това е 2. Да. Следващото е веднага след него. Добре. 3 и влизаме в къщата, нали? Да, влизаме. За да не губим време заради забавянето. В къщата следващия епизод е нагоре по стълбите. Значи сега влизаме точно в къщата. Така. Горе на стълбите стои човека с брадвата и вътре в стаята вече влизаме. Защото стаята, там има още 2 сцени. Влизаме. Трябва да ми кажеш коя е четвърта и коя е петата. Ами само да влезем в стаята, че още сме пред стаята. Ами значи тази е 3 човека, които... Или... Не. Значи тази е четвъртата. Добре, тази е четвърта и другата е петата, така ли? Да. Добре. Да видим сега.
И сега визуализираме, при вас с леко закъснение ще дойде, но все пак. Да носим от селищи. И много поздрави на къде Димитър майка ми? Маслона. Защо си застанал на пътя на слипера? Тя претърпя инцидент. Травис, остави брадвата! Какъв инцидент? Не исках да я наранявам. Ние всички сме болни, нали знаеш? Откакто Итан откри тази стая. Ние се разболяхме. Къде е Итан, да му се не види? Говори с мен, кажи ми! Окей. Той иска да изгори стаята на Вандербур. Виж, Травис, просто ме остави на мира. Действието се пренася в къщата. О, Боже, о, Господи. Слипера избира тела, в които да се всели. Той избра майка ни. Сине, не искам да те наранявам. Мислиш ли, че ножицата ще те спаси ли? Да! Не трябваше да се случва така. Можеше да помогнеш на слипера, да помогнеш на нас, но мама е права, ти си страхливец и много скоро ще се срещнеш с Итан. Така, успяхме да разкрием тук случката. Какви поздрави искаше да изпратиш ти? На масона тук. Кой от всички масони? Много станаха. Еми, от всички масони. За всички масони, илюминати и пушени шарани, нали така? Да, да, има едно много яко предаване на Стойчо Кирев. Така ли? Може да го гледат всички. Първате масоните. Знам го Стойчо Кирев, той много обича да се бърка с тия неща. Да, да, яко. Така. Иначе светлината продължава, ама нали няма време, смисъл. Няма време. Нищо, виж какво, те масоните, илюминатите всички вече изгърмяха, нали сме говорили за това? Вече да. Изчезнаха техните суперсили. Време е за нови секти. колко човека сте там? Дай да ви поздравим. 6 човека сме. 6. И много се забавляваме от началото, да сме се събрали. Супер предаване. Правда, но стискам палци да се развива яко. Еми, дано така да бъде. Щом вие сте там, няма начин да не се развива предаването. Ако няма, ако нема никой там, нищо няма да стане. Така. Мерси за подкрепата, момчета. Весел, хубав празник. Продължавайте да ядете пушен шаран и смело... Не спираме. Ами, хубаво. За следващия ни кул ден ще хапнем с вас заедно. Задължително, да. Задължително. Чао за сега. Чао. Чао, момчета. 3.54. Май, нямаме много време за зрител. Нямаме, да. Имаме време, колкото да излезем от къщата. А дайте да включим пак играта и да видим какво става. Защо все още сме в синкавия оттенък? Нещо ни чака навън. Секунда. Това означава, че сме още в другото измерение и не сме довършили тук ситуацията. И това ще остане за следващия петък. Очевидно, финала на Итан Картер ще е следващия петък в Next TV. Ние ще поемем глътка въздух в събота, но всъщност не, защото работим непрекъснато. Нашия social media екип ще пуска хубави постове в събота. Рошови започва да обработва водовете, за да ги качим в канала ни в V-Box 7. Много бързи евентуално още в неделя. За тези от вас, които не са успели да гледат цялото предаване, го казвам, имаме и канал в YouTube. Пишете ни във Facebook по-често, давайте ни насоки, кое ви харесва в предаването, кое не ви харесва. Това си е вашето предаване, нашето предаване. Така че нека да си го направим готино, за да ни е още по
по-хубаво. Следващата седмица ще мине много бързо, защото идват празници и всичко някакси става по-хубаво и по-хубаво. Надявам се и слънцето да се появи през следващите няколко дни, защото последните 2-3 седмици много сивота, много облаци, сняг ще има, казва Вили във вторник. Вили, Вики, във вторник идва сняг. Ами беше много, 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 много готино. През следващите 3 минутки ще трябва отново да ви благодаря за това, че ни подкрепите, за това, че сме заедно. Ще трябва да поканим тук и всички наши приятели, които не успяха да... Хайпнем за стрима. Да хайпнем за стрима, да. Цял ден отново ни питат за стрима. Аз си напиша бот, който да отговаря автоматично на въпроса: Джонко, кога ще стримвате пак? Съвсем скоро. Ние в момента се тъпваме едно специално стримче. Имаше снимка даже. Какво стъпваме? Имаше снимка, си постнах на Facebook фен страницата, снимчица от Sneak Peek на студиото. На стейчето. На стейчето, да. Стейчето! Стейчето ще има ежедневни стримове. Всеки ден надяваме се да има контент. Ох, какви работи сме много замислили. Ще е год, много ще е год. Имайте търпение, въобще не сме спряли. Какви работи сме замислили само. Просто не е истина. Елате да направим една снимка. Днеска сме в малко по-камерен състав. Тонка, Вики, Рошев. Елате тук да си штракнем една снимка. Днес сме с ново осветление. Между другото, картинката е много готина. Всеки път нещо апгрейдваме. Виж колко яко изглежда студиото. Прес и Радо ви пращат много прегръдки отгоре, но за да може да ни виждате в момента, те трябва да са горе. Някой трябва да се жертва. Радо, кога ще дойде за една снимка, бе, Радо? Бе? Радо ще идва на стрима специално. Радо ще идва на стрима. Радо, тази е снимка, да. Да, обаче елата тук отпред, имаме още две минутки някъде горе-долу. Сестра му Да изваждам микрофона. Давам ви думата малко. Тони, как си? Супер. Супер. Вики? Супер съм, много яко е тук и с най-якия Джонка. Както винаги е много яко с най-якия Джонка. Мет ми капе, брат. Джонката каза за стрима, хайпна много добре. Лекси, Любов, къде е? Тръгна ли си? Лекси си тръгна. Отидоха май на някакъв евент. Какви сте евенти толкова рано стрите? Тази вечер има Drag Queen Race. Drag Queen Race? Да. Това звучи страшно. Ти ми не знам, на такова отидоха. По пътищата. Сериозно отидоха на... Фото да тук да дърху и донес. Има хора, които, мъже, които са облечени като жените и се състезават, ако не се лъжа. Не знам точно какъв е концепта. В какво се състезават? Не разбрах, трябва да я накараме да ни обясним. В това кой най-много прилича на... А може як ще ви дадат... Да се състезават около нещо, не знам. Очаквайте специален репортаж, нека се виждам другия път. От теб очакваме скриншотове на играта. Кога да очакваме водове? Неделя кога? В неделя проверете V-Box канала. Кога да го очакваме? Мърдъркор, кога ще го очакваме? Се го гледаме тук, тази голяма брада. В общините от вас зависи. Мърдъркор ще говори. Мърдъркор и Dota G-те ще говорят за благотворителност в следващото предаване. Обещали са. Да. Слави, ти какво ще кажеш за финал? Е, гати ризата. Змийска готина. Ти чак сега ли е забелязах цяла вечер с нея? Чак сега е забелязах. Много е добра. Страхотни PlayStation игри следващата седмица. Очаквайте специален стрим на Game of Thrones. Кога? Тихо ще се бойте съседите. Специален стрим на Game of Thrones веднага, когато сме готови с нашия стрим. Ще бъде яко. И за финал, Цвятко. Imagine all the people living life in peace. Благодарим ви, че сте там. Оставаме ви в компанията на всички пушеничи, които в момента се пълнят за Никулден. Хубав и спокоен уикенд. Ще бъдем от... Да, бързо. Много набързо. Честит празник на цял Бургас, понеже Никулден е празник на Бургас. Айде, време да закриваме предаването. 3.59. Починете си добре, ще ни отново следващия петък. Чао, благодарим ви, че бяхме заедно. Чао, обичаме ви! Много!